Здравейте, аз съм Скибидов. Днеска ще играем Хейст, за да вземем най-хубавия дроп. Legendary дроп. Стар дроп. Yes, да. Така. Трябват ни 49 купи. И да, нека да започваме. Ще играем Хейст с Едгар. Не искам с Едгар, ама мапа е гаден. И тук съм с грешния гаджет. Да, грешен. Не искам да се пускат такива, бе. А така, давай, контрим. Аре, бе, убийте ги, бе. Не трябва да се пускам още гаджета. Айде. Айде, бе. Епа. Айде, набих им 80%. Айде, бе. Бихме ги. Няма какво да стане. Айде, бе. Мачкаме ги. То защо пляска, бе? И плюс 9 купи. Хайде още 40. Да се кефим. Има да играем с Dynamite. Ще продължим да играем с Едгар, само да сменим гаджета. Защото тук трябва да скачаме, да скокваме. Jumping. Така ръка бум. О, не. Има бая добри играчи. Бровари. Играчи дали са добри, не знам. Само мен не ме питайте. Защото аз знам всичките бровари на име Ваня. По принцип да, знам ги всичките. Изкърте си, бе, тиранозавър. Не трябва да скачам. Опа, айде. 37% ги няма вече. Ма те ни ръшнаха. Май наша китката. Не, бягай от тук, бе. Михлузин. Абе, бе. Не мога всеки да пазя, бе. Бе. Малиле, моите са много слаби. Защо сте толкова слаби, бе? Андердог, супер. Не е честно ти. Не е честно така. Не мога ли някой бровър да играя? Не мога ли да ти играя с някой бровър, който да е добре за... Чакай, че аз много надолу отидох. Най-сна ще пробваме една игра, че съм паднал малко купи. Аз не знаех, че играем това. Но аз ще би. Абе, почивай в мир, бе. Че хубав интернет имам. Той пак е нани много бърз. Водя, че бия по много демидж. Бия докато бях жив. Бихме ни даде рана, няма какво стане. Спик още не е умрял.
А за място на Squeak. Охо. Хайде бе. Хайде. Андър. Хайде бе. Хайде бе. 12 купи, бе. 100 кредита. Или по-лошо. Да, по-лошо. Още по-лошо. 100 коинс. Всъщност кой ти ги дава, ама аз не играя за това. Аз играя за и това. Още 28 купи. Направо ми е цак, ракета. Меси беге. Бърди. О, то си има... Не има, но и нещото на... Dynamite. Бърди. Айко. Бърди. Айко. Не можеш да ме убиеш по смъртност. Аз тръгвам. Не! Миксън! Миксън гаден! Да, рейндж 20 метра. Шкибиди. Шкибиди дип. О, мирай бе, брат. Ари. Не, тук нямаш как да оживея. Той те иначе идваш. Ама трябва да си купя щит. Не му убия Миксъна. Той умря. Супер. Да умира Микс. Хайде бе! Жизме! Хайде. Хора, 19 купи. 19 купи. Хайде. Освен сега да ми даде 5 тъндър. Не. 7 андердог. Някак си. Защото, нали, сега ако победя... Не. 8. Махай се, бе! Тапак! Какво? Те сега са ни набили едно деймидж. Те сни биха. Те. Няма значение, какво съм казал. Ето спра да го елимини. Да бе! Умри бе, гаден броар, досаден. Да, сигурно. Сигурно ме уби. И аз не си помислих. Айде, човек мога да поиграм. Тъпата част не ги знам как се сватят. Те имат същия скинчък. Трябваше да взема Джейси. Не, Джейсито съм стал с нея. Аре бе, Джейси! Стига троли! Стига бе! Ла! Аре някой да помага! Не ме интересува, че слушах там. Поне му набих. Ари бе! Помагайте бе! О! Ти правят нещо? Да, правят нещо. Не тука. Как ще ми спре гадния интернет, бе? Какво? Митре, бе! Румира, бе. Селянин.
Но да бе, роботчето нищо не прави. Айде бе! Yes, бе! Така. Тук е две. Трябва тук да... Не, няма. Айде бе! Да, сигурно. Кажете ми, с кой да играя? Така, за сега имаме 3 победи. Още 2 победи. И може би ще вдигнем 20к. И тогава ще вземем това. Уп! Хо-хо-хо! Их, хитна му. Поне го убих. Това е хубавото. Хайде, ние ги атакуваме всъщност. Аре, умри бе, шеляка! Какви сте ви, бе? Махайте са от тука, бе! Абе, махай са, бе! Моите нищо не правят! Да. Бах ти... Какъв е той слабия отбор, бе? Да, Епик, и кой ще ми даде? Нищо. Ах ти, отвратителната игра. Да. Не, поне няма шели или нещо отвратително. Мелодия е добра тук, бе. Да, на мен ми лаги и трябва някак си да ги убия. Да, те са ни набили 2000 демидж. Не бе, чакай бе, 2000. Какво говоря, бе? Умри! Да, сигурно. Да, и как си ме бей демидж, бе! Майка че!
Чакай, че това е нещо. Сега с кой да играе? С Нани. Иначе нищо няма да стане. Сега някой ще ме оцели някакси. Помияли гадни. Да, ще ме оцелиш. Гадняр умрял. Най-забавната игра. Поне нашите да правиха нещо. Най-отвратителната игра на света! Умирай, бе! Умри, бе! Ари, бе! Майка ти! Няма как! Гадняри изнесени! Моите нищо не правят! Ама нищо! Ах ти отвратителната игра! Суперсел да починат! Вора, какво мисля за тях? Няма как! Не, няма как да е толкова отвратителната игра. Няма как. Бах ти отвратителната игра, е! Един милион шелита, 2 леона, 2 едгарове, направо всичко това, само че тази игра е СОП. И супер, сел със СОП. Давай!